на организация на процесите, които са свързани с модерното мислене. И модерното мислене е в основата на на икономика, в която живеем, на обществото, в което живеем, и живеем в така наречената икономика на споделяне. Минахме през различни етапи, исторически човечество е минало през етапи, които могат да бъдат характеризирани с различни специфични черти, като например първата вълна на племенната организация на хората, където е властво стремежа да се оцелее и инстинктите да се оцелее. Втората вълна предвид на човечеството, развитие на човечеството, когато в условията на земеделското общество, тъй като хората от ловци са станали и от номади са станали земеделци, е властвала силата, физическата сила. В третата вълна, вълната на на индустриалната революция и на създаването на градовете, най-вече индустриалната революция, е властвала силата на парите. Минава се през етапи, които са етапите на икономика на знанието или общество на знанието, икономика на информацията или общество, информационно общество, за да стигне днешния ден до икономика на споделянето и до общество на споделянето. Изведнъж стават излишни много от традиционните, казах вече, конвенционалните инструментариуми за управление на процесите и за управление на резултатите на това, което се получава в процесно отношение, защото един процес стои от входящи елементи, процесни елементи и изходящи елементи. Това значи, че нещо трябва да се направи, трябва да се промени начинът на мислене на хората, защото се променя средата, екосредата и за бизнес, и за живот, и за професионална работа, а самите инструменти, самите хора не се променят. И затова реших, че трябва да предложа тук на моите приятели от Софтуни да направим един такъв семинар, който да разгледа въпросите на модерното мислене и да ви помогне, ако разбира се съм отгаднал вашите проблеми и вашите нужди, да пренастроите чистотата на вашето мислене в посока на по-модерно и по-усъвременено тип мислене, което съответства на тази същата икономика на споделянето, за което говорих преди малко. Така че това е основната ми идея и основната ми цел с този семинар. Споменах, че аз съм инженер по образование и по икономист като степен, но по призвание съм по-скоро преподавател и консултант. Съмъча да помагам на онези, които имат нужда да получат. Също така имам участие на повечето проекти, които съвместно с колеги разработваме и мога да споделя с хора като вас своя опит, защото той вече е доста напреднал от годините. Аз лично се извинявам, че от време на време ще се наложи да сядам на стола, тъй като преди 3 месеца претърпях инцидент на Пампорово Карески и получих тежка травма тук и отзад, удар, падане и си паднах на главата, което обаче не се отрази на главата, което е много странно, явно е дървена, а на врата. И не случайно хората казват, внимавай да не си счупиш врата, т.е. внимавай да не се провалиш, а казват обикновено, гледай да не си загубиш главата. Врата е по-важно от главата. И това го установих след операцията, наистина така. Но това беше преди 3 месеца. Чакам новия сняг. Смятате, че се откажем? Той е сигнал между другото, но не от тези сигнали, които ви имате преди. На Шумахер имаше
две тежки катастрофи, които можеше да загине с някаква вероятност, която е твърде голяма. Разбира се, при тези средства за сигурност и технологии за сигурност, тя не е толкова голяма, че да се случва най-страшното. Но той попада в ски катастрофа или ски инцидент и там получи тежкия си урок от живота. Не защото е карал Формула 1 автомобил. Така че човек не знае къде и какво ще му се случи. Тогава ние разчитаме на добрите случайности и на късмет. Така че сядам от време на време, предполагам, че няма да имате нищо против. Да, защото 3 месеца ми рекла и все пак има някакви проблеми с гръбак. Тоест трябва да го държим понякога малко облегнат. И така, аз лично предлагам да започваме. Видях, че са записали 38 души. Не виждам тук 38, но явно по пъти някакви са отказали. Самия факт, че е в 9 часа, е основателен. Човек да не дойде в събота в 9. Какво да прави тук? Освен ако няма нещо много изключително ценно и полезно, или някаква атракция, която ще му грабне въображението. Нито едното, нито другото може би се случи тук, но все пак смятам, че ще имате полза. Аз им бях предложил на колегите от софтуера да бъде от 10 часа и да продължи до обяд. Но те са сложили времеви отрязък от 9 до 3, което е малко странно за мен. Явно комуникацията ни е била недостатъчно добра. Всъщност не съм склонен да говоря много и да отекчавам хората. По-скоро съм склонен да им давам информация и да се мъчим да бъда полезен. Но ние ще го направим така, както сме го планирали. И той за себе си съдържа и малко допълнителна информация с продължение, така че няма да изчерпим всичко с днешния семинар. Като казах парадигма на модерното мислене, имат предвид тези елементи, които са изписани долу. Системно мислене, системни анализ, системният процес на управление. Моделното мислене, мислене по което свързано с определени модели, които са несъвършени, защото хора ги създават, но все пак помагат за взимане на решение, за създаване на добри управленски резултати. Креативно мислене, което е комбинирано с умението на хората да генерират решения, които са уникални, изключително рядко се срещат или дори ги няма създадени като решение в практиката. Дизайн и иновативното мислене, тук имаме елементи, които са свързани с дивергентното мислене, което е много важно в началния етап на дизайн и процеса, иновационния процес, и след това конвергентното мислене, което пък трябва да доведе до резултат, и така с някакви формулирани етапи на разработката се стига до крайния резултат, Аджайл мисленето, което е много характерно за софтуерния инженеринг и за IT сектора, защото е създаден като мислене от хора от бранша, което пък е свързан с това да се работи на по-малки парчета от общия големият резултат, който се търси, и да се работи с определени спринтове, както ги наричат, от няколко седмици, 2-3 седмици, с постига резултат, да се създава някакъв прототип, който да влезе в употреба, след това да се мине на следваща итерация, да се разработи нов вариант, да се мине на реално имплементиране или приложение в условията на използване от
потребителя и така няколко итерации да се стигне до крайния резултат. Или мисленето, което е всъщност доста отдавна известно на Toyota Lean Operations, е добре известна доктрина за управление на процесите, а и операциите, там пък се търси една икономичност, например just in time, това е да се доставя стоковите запаси точно на време и така нататък. Но Lean е добър и в случая на стартиране на бизнес, тъй като Lean Startup е добре известен подход в предприемачеството. Искам да ви дам няколко примера, които със сигурност могат да ми заинтригуват. Ако погледнете реално това, което е характерно за системното мислене, е свързано с управлението на системи, управлението на подсистеми, свързването на системите и подсистемите. Тук всъщност видеото се получава на компютъра, но не излиза на екрана. Трябва да свалите презентация. Трябва да спрете. Трябва да затвори. Да, това трябва да отворим. Въпросът е, че май уредбата трябва да се включи, аз не знам как се. Значи, това е едно видео, което ви препоръчвам да видите. Това е видео, което е разработено от Bloomberg телевизията и има за обект историята на Илон Мъск, който аз смея да твърда, че е един сериен, системен предприемач или разработчик на определени продукти в различни системи. Неговата история е много интересна. Всъщност той израснал семейство на инженери на модел, майка му е модел, баща му е инженер. Тръгнал на училище една година по-рано, живели са в Южна Африка. Той е бил много умно момче, четял е много и се е запознал с доста елементи на физиката. Особено много интересува космоса, с светлините, светлината. Той е обяснявал светлината с фотоните и с честотата на трептене на тези фотони. Още тогава, като ученик. Но най-вече е чел много комикси. Всички комикси, които са излизали в периода на неговото детство, той ги е гледал, чел ги е. И тук аз установявам един така елемент, добър ден, на дизайн мислене. Защо? Защото след това той започва да се занимава с програмиране, с създаването на игри, компютърни игри, създава още като ученик, създава продукта Blaster, който е някаква космическа сага, пак извънземни биват изядени или унищожени от някакви стройни редици бойци и отива на курс по програмиране, но установява, че знае повече от преподавателя, изпира това обучение,
тази игра Бластър, те решават с брат си Кимбъл да приложат търговски в една аркада, както ги наричат видео аркада и аркада за, за видеоигри, още ученици, се е Балки, това е Майкъл, това е брат му, Кимбъл, но се отказват от тази идея, не за друга, защото трябва разрешение от общината, твърде сложни административни процеси, процедури трябва да се минат. Те са били все пак на възраст, която не им позволява да осъществяват и бизнес. Ето това е играта. Изобщо е било много умно момче. Три деца са се състояло и двамата братя. Те решават да, да учат и да работят и да живеят извън Южна Африка. Една от причините да отидат в чужбина е било, че е предстояла военна служба на Илон Мъск, който е най-голямото дете. Знаете, там в Южна Африка, по време на апартеида, е имало много сериозни морални и военни, както се казва, инжирисни, рани от такава военна служба. И затова той е заедно, майка му е канадка, с канадско гражданство, отива в Канада и започва да се занимава с учене. В Кингс Коледж постъпва, учи, завършва компютърни науки, започва да работи в офиса си, който е използвал и за място за живеене, тъй като не са разполагали със средства. Програмира, създава продукти, които реализира в рамките на една компания, която по-късно той регистрира, ZIP2. Междувременно печели и стипендия за учене в Стенфорд. Отива да учи там, установява, че ученето е заговор на време, както и много други от бранша са установили това. Уилям Гейтс III също не е доучил, Стив Джобс също не е доучил, Стивън Джобс, да не говорим и за Майкъл Дел, който когато е бил втори курс в колежа, е казал, това е заговор на време, отива в друга посока. И той също се отказва от тази стипендия в Стенфорд и решава да си направи компания, прави си компанията. Междувременно ZIP2 разработва продукт, който е свързан с още в аферата, свързан с интернет-приложение. Интернет-приложение приложение. Това приложение е било насочено към информационната индустрия, вестникарството и към справочната индустрия Yellow Pages, жълти страници. Тогава, в началото, почти всички са считали, че това е лудост. Никой не е вярвал, че вестниците, хардкопитата, вестникарските хартиени копия, ще изчезнат. Те са на път да изчезнат. Там отива нещата. Или че Yellow Pages, справочниците, дебелите справочници, тежки и дебели, ще изчезнат. Това не се... Това в този момент е било считано за някаква ерес. И аз затова изчитам тази история за системна, защото това мислене, което той е имал, е било системно от видеоигрите да мине към друга индустрия, която е информационната индустрия и да качи тази индустрия на дигитален вид, в интернет пространството и по този начин хората да получават новините онлайн и да получават справочник онлайн, наистина е било теоретично в един момент, но след това се оказва бъдещето на тази индустрия. И наистина вестници някои се заинтересуват от тази теоретична идея, Herald Tribune и някои други фирми инвестират в този проект и изкупуват тази негова компания ZIP2. Изкупувате като
вложените пари, той системно ориентира в друга посока. Тоест, той не се задоволява да бъде ориентиран само към една система, а към няколко. Коя е другата посока, която ще пред, като е взема пейджи, с точно става дума. Коя е другата система, към която той се насочва? Това е системата на електронното разплащане. Още в момента, в който хората са чули за електронно разплащане, са изпаднали в потрес, защото не са си представили какво може да бъде това. Той е разбрал по най-елементарен начин, като системно е изследвал проблема, който съществува в банковия сектор, че операциите се забавят страшно много в момента, в който трябва да пишеш чек, да го пращаш по банков път, той да се, да се прави верификация, след това да се да осъществи трансфера на парите. Трябва доста време, сделките понякога са скоротечни, бързи, трябва да се реализират в кратък срок, което създава между другото компакт, купува Z2 и го купува за, мисля, че беше за 320 милиона долара. А с тези пари той инвестира в създаването на PayPal. PayPal системата, която PayPal система ви е известна, вие знаете. Система за електронно разплащане, която система е много популярна днеска и ефективно решава проблемите на електронното банкиране. Или поне преводите, една част, която се стига в превод. Тоест той влиза от една система, информационната и справочната, към друга система, банковата система, но и там не спира. След като PayPal е купера от eBay. Защо? Защото eBay има нужда от бързи плащания. Както знаете, те са платформа, на която се осъществяват сделки на базата на търгове, на базата на най-добра цена. И те плащат доста стабилна сума за тази PayPal система. 1,6 милиарда. И отново системния подход. Значи тези 1,6 милиарда не се ориентират към купуване на луксозни автомобили, тъй като е бил фен на луксозни автомобили. Позволява се само да си купи един McLaren. Няма значение, това не е толкова важно. Не е и важно, че не е решил да спре да работи с тези 1,6 милиарда, да си купи някакъв остров някъде и да бъде щастлив. Тези 1,6 милиарда решава да ги инвестира в друга посока. В посока на друга система, което е много интересно. Че той включва в този процес и свои братовчери от Южна Африка, те идват в щатите, създават фирма, в която той инвестира част от този капитал, който получава от eBay. И с него те създават фирма и организация на бизнес, която се занимава с слънчеви батерии и системи за фотоволтаично производство на енергия, които системи фирмата, между другото, е ръководи той, защото е дал капитала, но работят двамата работодатели. И тази система става един от най-успешните провайдери или доставчици на този тип услуги в щатите. Къде са видеоигрите, къде са информационните и справочните софтуерни разработки и хардуерни разработки, къде е ePay системата за PayPal, която купува. Къде е системата за слънчеви батерии, алтернативни източници на енергия и не спира там. Казва, електроенергията може да се създава, алтернативната може да се създава, тя може и да се консумира. Между другото, това са сестрите и съпругата му първата, има пет деца от първата съпруга. Още на 28 години той вече е някъде там.
групата на милионерите, когато наближава 30-те, става вече до групата на милиардерите. Неговата голяма мечта е да изпрати спускан апарат на Марс. Кажете, лудначна идея, някаква нова система, към която се ориентира, но той използва, забележете, използва резултатите от предишната разработка в една област, за да финансира в друга област, където иска да постигне също резултат. Създава SpaceX фирмата, която започва тези милиарди, част от тези милиарди, 600 милиарда, финансирала SpaceX системата, създава, така да се каже, организация да се изградат ракетни системи, но вижда, че сам трудно ще се оправи. Въпреки, че неговата разработка, той е инженер по душа и инженерно мислене има и не само софтуерната област, не само софтуерни инженеринг, но както виждате в Юра други много области, като например фотоволтични централи и космически апарати. И е направила такава оптимизирана система, която до три пъти е по-икономична от тези, които се разработват от руснаците в този период. И някъде, т.е. до 4 пъти по-економично от тези системи, които са разработват, до 3 пъти по-економично от тези, които се разработват от нас. Той, разбира се, решава да търси от някъде помощ, тъй като космически апарат се изгражда трудно, струват много пари. Отива в Русия, мъчи се да ги убеди, че може да направи, но сещат се, какво е станало. Отива при хората от НАСА, те веднага реагират позитивно и финансират с, мисля, че 60 милиона един етап от неговите SpaceX дейности. След това още един грант дават 75 милиона. Защото НАСА подкрепя неговата космическа сага и в момента той вече е на етап той има няколко неуспешни опита, три неуспешни опита с ракетите, които е използвал. Първата изобщо не излита, т.е. излита, но гръмва. Втората излита на някаква височина, която е на орбитална височина, но не влиза в орбита. Третата влиза в орбита и там гръмва. Чак и той казал, до три пъти ще пробвам, ако не стане, губа парите. Даже Кимбъл има много интересна фраза. Много интересно беше, като гледах как моите милиони гърмат в космоса. Но четвъртия опит, той сменя ракетата, Falcon, го произвеждат ракетата. И четвъртия опит излиза в орбита. И успешен, и НАСА са доволни, той е особено, брат му също много доволен. И вече от тук нататък НАСА започва да финансира с държавни грантове, започва да финансира тази негова идея да създаде космическия спускан апарат Dragon, което да качи и да закрепи на орбиталната космическа станция и след това да се мъчи да се приземи на Марс. Т.е. не да се приземи, да се примърси, защото и е бил наясно, че ресурсите на планетата Земя са изчерпаеми и много скоро ни ще стигнем в ресурсна криза. И търсенето на нови източници на ресурси е било много важно. В негови ум това е било дългосрочна стратегия с дългосрочна дейност, свързана. За много хора това е някаква луда идея, която просто да търпили от коментар. Ето виждате, системите, които той атакува със своите проекти, са много разнообразни. Той използва някакви характеристики на подсистемите, т.е. една подсистема, например, финансирането, изкупуването на една фирма, води до финансиране на друга система.
успехът в една система води до навлизане на правителствено ниво и търсенето на федерални ресурси, но той не спира и с това. Знаете за него известен проект за електроавтомобил. Тесла, представа този електроавтомобил Тесла. И Тесла е един пример, много интересен пример за това как човек, не познавайки тази област, може да се провали няколко пъти, но въпреки това накрая да стои на натиска на конкуренцията и на медиите и да направи Тесла успешно. Защо е успешно Тесла? Защото първо да пребориш гигантите в автомобилостроенето, които се занимават с производството на автомобили, работещи на фосилни горива, е почти невъзможно, крейзи, лудост. Той тръгва обаче. Второ, ако тръгнеш сам и започнеш да правиш такъв автомобил, може да се провали. Затова търси така наречени стратегически партньорства. Отива в Мерцедес, среща се с борда на директорите, обяснява им как своята идея, прави PowerPoint презентация. Те казват, махни тази PowerPoint презентация. Такива сме виждали много. Дай да видим реално какво ще направиш. Ето ти Smart, Mercedes Smart, най-то малката поличка. Айде сега направи електромобил. Еми, той изпада в такава една ситуация да е на крачка от успех и да не може да го реализира, защото батериите за електромобила са тежки, големи, обеми. Двигателът е малък, но батериите са големи, а Smart автомобил е твърде малък, за да може да се... И той, разбира се, намира решение, просто използва принципа на скейтборда. Всичко това, което движи скейтборда, е под място, където е стъпил скейтбордиста, нали? Отдолу е и колелата, и платформата. И той решава това да го направи под място, под дъното на автомобила или под пода на автомобила, да разположи всички системи на Smart. И успява. И Mercedes финансират. Мисля, че беше първо с 36 милиона, след това дават още 60 милиона. За да се направи подобрение в Тесла, той ги използва да направи седан. Неговата стратегия в областта на автомобила е така наречените high-end стратегия. Стратегията, както между другото работи и Apple. Стратегията да разработваш висок клас продукти, висок клас автомобил, скъпи, струващи по 150-160 хиляди долара, даже повече, 200 хиляди долара са дали Шварценегер и Куни, за да си купат Тесла автомобил от най-високия клас. И Ди Каприо, макар и тогава без Оскар, също си е купил автомобил, но по-евтин, 160 милиона. Но не това е важното. По-важното е, че тези high-end стратегии на иновациите водят със себе си доработки, които иновационни доработки, технологични разработки, които довеждат до поевтиняване на по-низките класове, които създаваш, и масовото им търсене. Т.е. с high-end позиционирането на продукта ти създаваш търсене, интерес, някакъв информационен бум, и с последващите разработки ти вече покриваш по-масовия, средния сегмент и масовия пазар. Това направиха и онези, които разработиха мобилни телефони. Първите мобилни телефони струваха около 3200 долара. 3200 долара е доста пари, нали? 3200 долара почти никой не е искал да дава тогава, а днес един телефон може да си купите за 30-40 лева. Ако го вкарате в план някакъв, може да спотно да го бъде. И това е, точно това е стратегията, нали? От high-end отидеш на low-end продуктов развой. И той това го прави. Значи, ти имаш първо в главата си системни знания, свързани с компютърни технологии, с програмиране, след това минаваш към системата на алтернативни енергийни източници, след това към електромобила, към
космическите изследвания. Боже мой, до къде ще стигне този човек, сигурно си задавате въпроси. Ами, продължава. Продължава, защото Тесла направиха IPO, т.е. листваха се на борсата и събраха около 2 милиарда. Тесла в момента, те бяха пред криза, пред фалит, той последните си пари трябваше да даде, за да спаси за 2 седмици Тесла. И той ги даде, направи IPO, хората купиха акции и Тесла беше спасена. Тесла в момента се развива добре, макар че имаше удари под кръста. Небезвестния Top Gear водещ, забравих му името на човека, защото сигурно не заслужава да напомня името, той участва в една интрига при едно от предаванията. Тесла автомобилът след 50-60 мили спрява да работи. Батерията се изчерпва. Трик, номер. Рекламен или информационен или PR трик, защото има и други производители на електромобили, които са му конкуренти, но най-вече защото има гиганти, които произвеждат автомобили, които работят на бензин и на дизел. Кой ще му позволи? Ето, виждате, успява. Спаси Тесла. SpaceX в момента качиха Dragon на орбита. Има много сериозни перспективи за мисия до Марс. Соларните инсталации са много популярни в Америка, около 10 000 на месец се монтират в момента по западното крайбрежие и на юг, Стад, Тексас и така нататък. Изобщо успешен човек, много успешен човек, но аз давам този пример не за друго, а защото искам да подчертая един много ясно да подчертая един много интересен факт, че хората, които имат тунелно мислене, фокусирано мислене, а нямат системно мислене, нямат отворено мислене, по-трудно просперират, по-трудно реализират своите идеи. Да вземем примера с Apple. Ако Джобс не беше визионер и дизайнер по душа, тъй като дизайн мисленето, за което също ще говорим, макар че няма да може да го визуализирам, ако така продължи липсата на електроенергия. Явно нямат фотоволтаични батерии. Джобс не е можел да направи кой знае какво сам. Макар че той, нали, знаете, е усиновен. Вместо да бъде осиновен от адвокати, които са искали обаче момиче, е осиновен от учители. Те не са могли да платят образованието му. Той просто е почнал да учи, те казали: сина, извинявай, нямаме повече пари. И той затова получава един бонус, тъй като все пак е платил някаква сума, курс по калиграфия. И оттам започва неговия интерес към дизайн мисленето и към дизайн на разработките. И виждате, че всички Apple продукти са така съвършени дизайнерски решения и са оптимизирани спрямо потребителските нужди и проблеми, които трябва да решат. Но можеше ли той само с визионерството и дизайна да стане световна компания, да стане толкова успешен? Не, разбира се. На него му трябваше един Стивън Возняк до него, който да му помогне да на инженер, перфектен инженер, който му помогне да направят Apple 1, не дървената кутия, motherboard-а с процесора, с всичко останало, и перифериите да вържат по най-економичния начин телевизор. Защо успява? Защото Возняк прави този персонален компютър. За кого го прави обаче, знае само Джобс. Прави го за геймерите, които вече се, на тях е писнало да играят в клубове, видеоклубове, където си играят видеоигри, а искат да си играят видеоигрите в къщи по боксерки. И той, когато го показва в Калифорния на изложение на такива компютърни разработки, когато показва Apple 1,
всички са въодушевени, че искат да си купат. Защото първо е било оптимизирано с тази периферия, която не е скъпа. И второ, било възможно да ползваш тази малка дървена кутия вкъщи. Включваш към телевизор и играеш на пички. Значи този елемент е изключително важен. Комбинацията между инженера с неговото инженерно, алгоритмично, аз, например, съм учил 4 висши математики, динамики, статики и какво ли още не, но Бога ми нищо не помня. И си спомням думите на Айнщайн, великия Айнщайн, който казва, образованието това, което остава, когато всичко учено се забрави. Значи в мене остана инженерната мисъл, инженерна тип мислене. В мене обаче остана и стремежа за повече. И отидах и да уча и социални поведенчески науки. Тоест, това, което е свързано с работа с хора. Инженерът Возняк, комбиниран с дизайн мислещия Джобс, са създали тези гениални продукти. И отново са използвали тази high-end стратегията, тъй като спомняте си MP3 плеерите, съществувах и преди това, което беше iPod, нали? Имаше ги, но малко хора ги купуваха. Или купуваха ги, но не бяха така въодушевени. iPod-а направи революция. Това беше high-end, много скъп. След това започна да сваля цената. Също стана с iPhone-а, нали? Също стана с iPad-а. Също стана с Smart TV-то, с тези wearable devices, устройства, които са часовника, например. Дали? Той вкарва нещо, което е дизайнерски изчистено и много добре изглеждащо и потребителски много пасващо на хората и прави го перфектно. Хората се редат в Германия, например, опашката за първи айфон е била 2 км, т.е. тогава нямаше такива електронни продажби и куки. Всичко е ставало на място. Еми, 2 км са се редили хората. Т.е. не 2 км физически, но като са сметнали за тези дни, в които се е продавал колко души са се редили и са сметнали, се оказало, че е 2 км. А е бил скъп, в началото знаете, първите продукти, винаги са скъпи, това е, макар че има една стратегия от маркетинг гледна точка, която се нарича Penetration Marketing Strategy, която е свързана с това цената в началото да е ниска. Но като това е само при low-end стратегията, т.е. при ниските нива на продуктови разработки. При високите нива на продуктови разработки използваш висока цена. Това е така наречен skimming price strategy. И използваш крема на пазара, сметаната на пазара, да създадеш схема, по която да с висока цена можеш обаче да продаваш само при перфектни продукти, при перфектни разработки. Така че дизайн мислещия Джобс, комбиниран с системно мислещия Возня, са създали славата на Apple. Или да вземем, тук е в презентацията, която нямате да бъдам да видите, да вземем случая с Линус Торвалдс. Сеща се за кой става добре. Един финландец, който... Създателят на Linux. Да, създателят на Linux. Обаче той какъв тип мислене има според вас? Странно. Странно мислене. Обяснете какво разбирате по странно. Аз съм гледал него интервюта и той противоречи на всички догми, които са в големите компании. Точно какво идея за мислене. Той твърди, че трябва да си у вас, да си спокоен, да се вика по боксерки, да, и да правиш това, което искаш, точно и то ще се отплати. Да, ама ти го правиш безплатно. Отворен код, нали? Това са някои ги наричат безплатно. Неговата философия беше доста по... Тоест това казвам, че му странно поведението. Той казва така, че колкото повече даваш, толкова повече ще вземаш. И това тази общност, която създадеш, просперира като цяло и ще премести фокуса на сегашното мислене на обществото. Поне аз така го разбрах. Да, абсолютно сте прав, но аз искам да добавя. Разбрал си го правилно. Искам да добавя още нещо. Значи, първо той е инженер.
Той казва, мене, аз съм техничар човек, мене хората не ме интересуват, даже ги мрази. В едно интервю казва, аз мразя хората. Пита го тренируващия, ама защо ги мразиш? Защото те са много, много такива меки конформисти са. Гледат ме мило, а всъщност ми мислят лошо. Говорят ми едно, а мислят друго. Аз не съм инженер човек. Аз съм човек инженер. И за мен работа с хората е неудоволствие. И затова казвам, аз и работя само вкъщи. Даже неговото бюро не е за седящ човек, е за прав човек. Тоест той работи прав. И наоколо е заобиколен с стени, които са в зелено, нали, така поне казват. Той зелено са, защото в лудницата стените също са зелено, успокояват лудите. А мене ме успокоява, даже искам безшумен компютър, който да не се чува и перката на вентилатора, да не шуми вентилатора. Искам абсолютна тишина, за да мога да творя. Значи той първо има креативно мислене, това никой не може да го спори. Иноватор е. Защо е иноватор? Защото той създава един, той така дава началото на продукта с отворен код. На продукта с отворен код какво? Всеки има достъп до него. Всеки може да го доработва. Добре, ама може ли да го открадне? Не може, що да ли го открадне, ама да го открадне. Какво ще направи, като го открадне? Нищо не може да направи. Освен да го използва в някаква посока, която стигне до някаква граница. Нали? Не може да го развие, както той иска да го развие. И той даже, когато го питат тези, които работят с вас, защото той работи с хора, тези, които работят с вас, всъщност доработват source кода, не казвам, дават ми хубави идеи. Тоест, онова, от което той всъщност печели, първо е факта, че той успява да си реализира проектите. Второто, че той успява да масовизира резултатите. Извинявайте, над милиард и половина са ползвателите на устройства, които работят под Android. Нали? А там има Linux. Това да е друго. Да, такава масовизация, кажете ми, освен небезвестния Гейтс и някои други са постигнали такава масовизация. Кой е постигнал такава масовизация? Значи, и другото, което той казва, аз виждам, че програмирането не е оптимизирано. Значи, когато ти създадеш система за управление на процеса на програмиране, създаване кодове и програмиране, ти фактически помагаш на хората да оптимизират процеса. И той създава Git. Това е система за оптимизиране, за управлението на процесите в софтуерното програмиране. Значи, две неща, които са безплатни. И едното е безплатно, и другото е безплатно. Няма кана да работи в Силициевата. Той работи там 8 години. Работи с около 100 души. Той фактически с тази система Git оптимизира. И един от хората, които имат принос за Agile мисленето, е той. Линус Торвалдс. Има и още други елементи, които... Например, той казва така. Като погледнеш един код, веднага можеш да разбереш дали той е симпатичен или не. Има кодове, да казвам, които са несимпатични. Имат линия, код линия, която е с if. А това препраща към някакви нови редове. Аз казвам, искам да избягна този. И мисля да го правим. Казва, изглежда ми по-естетично. Което е наистина малко странно, но е така. Той го обявява в едно от своите интервю. Значи, това, което Линус Торвалдс прави, е пример за инженерно, системно мислене, пример за agile мислене, пример за креативно мислене и
И в този смисъл казуса, който може да намерите в презентацията, видеоказуса, има видеоклип, който ще ви даде допълнителна информация. Тук има и много други примери, които са свързани с не само с системно, моделно, agile или дизайн мислене. Има много други примери, които ще намерите в презентацията. Съжалявам, че не можем да демонстрираме тези примери също на екран, но ще се възползвам от тази тишина в залата. Имам предвид светлинна тишина, за да ви кажа, че този наш семинар има следната задача и следната функция. Да открехне малко вратата към примери за различна парадигма на мислене, съвременно модерно мислене, и след това да задълбочи знанията, ако вие се интересувате от този тип мислене, в един по-късен етап. Всъщност, по всяко едно от тези четири основни типове мислене, креативно, иновативно, дизайн и agile и lean, има презентации, които можем да гледаме, които дойде да ги се мога, което чакаме. Но в един по-късен етап ще има така наречени сертификационни курсове, които са в колеж по МТМ, т.е. се намира Цар Борис 326. Всъщност колежа, така наречения датски колеж, има партньорски отношения с Софтуни. На базата на тези партньорски отношения студенти, които завършват тук двугодишния курс на обучение, продължават още една година за професионален бакалавър или две години за академичен бакалавър в колежа. Но колежа се нагърва и с организирането на курсове, които имат за цел да предоставят сертификат за допълнителна специалност. И тази допълнителна специалност е в областите на иновации, креативност и различния, така да се каже, различния тип мислене, което вече навлиза в световната практика и който дава резултати. Тези сертификационни курсове ще ги направим през юли. Ще ги направим два. Един ще бъде на 11, а други ще бъде на 25 юни. Те ще бъдат еднодневни, но и ще бъдат цял ден. И ще получите накрая, след като минете двата курса, ще получите сертификат. Който сертификат за тези, които учат в колежа след софтуер, ще носи кредити. Също така работим заедно с Милена Колева от Академия по иновационен менеджмент, която пък работи с една американска академия по иновационен менеджмент. И Академията по иновационен менеджмент тук в България дава също сертификати, които сертификати са някаква предпоставка, за да се получи сертификат от Американската академия за иновационен менеджмент. Допълнителна информация може да намерите в сайта на Академията по иновационен менеджмент, в българския сайт, а може и в сайта на Джимми, се казва Американската академия, където, но това допълнително вече ще покажа и на слайда, ако дойде съответно тока. Аз в презентацията съм включил и тематичните планове на тези два курса.
там може да видите и какво ще се изучава. На сайта на колежа ще бъдат включени тези тематични планове и там ще можете да ги видите. Сертификата, освен на кредити за, за колежа, ще ви даде и възможност да реферирате допълнителна специалност пред бъдещите работодатели и партньори по някакви проекти. И знания, които за вас ще бъдат удовлетворително от една точка на вашето постижение, на вашето его. Така че това е нещото, което има в първата част от презентацията. Пет примера за различни типове мислене и информация за двата сертификационни курса, които са разработени. Сега аз ви предлагам да направим една почивка с надеждата, че все пак ще можем да продължим работа с презентации, защото някои нещата не могат да се обяснят само вербално. Да. Трябва да се визуализират, без да имаме тая възможност. Без да имаме тая възможност, аз не знам дори какво ще правим. Дали да не да направим така, че семинара да го направим друго време, ако не даде пример още друго време. Първо попитаме какво става. Ми ще попитаме. Аз ще ви помоля обаче нещо да направим. Аз имам тук един формуляр. Да запишете евентуално вашите предпочитания за курсове, за да може да обезпечим необходимите условия за тяхното провеждане. Това са едни формулярчета. Просто отбележете данни за връзка с вас и кой курс евентуално бих пожелал да запишете. Сертификационен курс, сертификата си издават, два сертификата ще има. Единият ще бъде сертификата в колежа, другия на академия за Заплаща се единствено кафе паузата след самото изготвяне на сертификата и някакъв малък колор на лекция, който ходи. Двата курса струва 20 лева. 10 лева сега. Това са най-елементарните. Добре, какво да се договорим? Ако все пак има перспектива да дойде до 15 минути, да продължим. Ако не, да го отложим за да се видим на колеги и там да продължим. Защото този семинар има за цел да открехне, аз ви казах, това е вратата. А вече от там нататък ще влизаме в детайли, в подробности, има конкретни знания. Тук няма, тук е само първата част, е само примери и някаква така обща. Аз мога да продължа да говоря, но вие надали ще бъдете доволни. Не, сте правили ли презентация? В смисъл, вие да ни разкажете по-накратко. Ами по-накратко, надали може да се разкаже, без да се визуализира. Добре, айде да ми кажете какво въображение имате, ако ви покажа логическо дърво за управление на рисковете. Това е моделно мислене. Логическо дърво за управление на рисковете. И причинно-следствена диаграма на Ишикава. Си представите, даже ако ви кажа, че става въпрос за рибена кост диаграма, си кажете рибена кост. Който има и да, точно затова е хубаво, че има икономика на споделяне, но не всичко, което видите, може да разбере. Явно, че трябва някой да се, който е използвал така една система. Аз затова не искам да ви губя времето с думи. Думите отликат. Обясненото, значи, ако искате да разберете нещо, трябва да го правите. И на сертификационните курсове точно това ще бъдат използвани някои от инструментите, за да може правейки вие да постигате резултат.
Защото иначе това са общи информации, които не е издал, които се получават в едно. Ами, 15 минути да установим дали ще има ток или няма да има, просто да помогна да... А и аз ще последна, няма проблем. Само като видях писвате, викам, а не. А, не. Всъщност писвате на мен и сплаши. Сплаши на те, които, които карат се полуди. Те са, те са причина. Ура! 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 Иде! Сега да видим сега. Да видим сега. Така, нека да продължим. Или не сте се събрали още? Те май не са минали 15 минути. Моля? Мисля, че не
Да, още една минута. Вие всички ли учите да бил собствени или има някакъв курса? Да, съм учител. Вие учите ли? Май съм само аз. Учите. Така, да продължим. Сега раз една, дори си записва нещо. Камерата, предполагам, записва вече. Ние с вас преди почивката говорихме за системното мислене на Илон Мъск. Това, говорихме също така за дизайн мисленето и визионерското мислене на Стив Джобс. Споменахме за това, като Линус Торвалдс има като принос за аджайл мисленето и за инженерното системно мислене. Това, за което не сме говорили с вас, е пример за така нареченото моделно мислене. Всъщност, моделите са опростени, систематизирани, схематично представени процеси или дейности, които всъщност точно поради своето схематизиране, опростеност, са по-разбираеми и помагат да се взимат правилни решения или да се прилагат някакви инструменти за стимулиране на някакъв процес, за създаване на сценарии на някакъв процес, за създаване на хипотези за развитие на един процес или дейност и за експериментиране. Моделите са много интересни, много интересна област. Те обикновено са по-скоро математически модели, но има и графични модели, а има и комбинация между двете. Един такъв пример е това, което Александър Остервелдер е направил. Александър Остервелдер е швейцарец. Неговата PhD теза е била свързана с създаване на модел за бизнес или така наречената канава за генериране на бизнес модел. Тя нарича Business Model Canvas. И тази канава за генериране на бизнес модел дава възможност на онези, които стартират бизнес дейност, да го направят по един оптимизиран начин, тъй като те нямат история, счетоводна, финансова, оперативна история, и трябва да градат своя бизнес модел на съвсем така нова, неразорана територия, неексплоатирана територия. И по тази причина имат нужда от някаква схематизирана канава, така да рече той, за интернет пък сега няма. Добре, ще бидам и без интернет. Аз ще ви обясня какво стои тази канава за бизнес модел. Канавата за бизнес модел се състои в това,
че той създава едни схеми, при които има 9 полета. Тези 9 полета са свързани с обекта, който цели бизнес модела, това е потребителя, клиента, онзи, който ще използва, как смете, резултата. Друго поле дава пък информация за стойностното предложение, което ще бъде направено на този потребител, на този клиент. Има полета, които са свързани с каналите за дистрибуция, т.е. как стойностното предложение, продукта, който ще бъде разработен, ще достигне до потребителя. Има също така поле, което третира начинът, който ще работи с клиента, който ще се направи той чувствителен към темата, да купи този продукт, да купи тази услуга, да ползва този резултат. Освен това има полета, които са свързани с партньорите, с които ще работи тази компания или тези хора, които ще разработват този модел, бизнес модел. Поле, което е свързано с ресурсите, които ще бъдат използвани да се реализира този бизнес модел. Има поле, което е за дейностите, операциите, които ще бъдат осъществени. И две базисни полета. Приходна част, която ще се реализира в дясно около потребителя, каналите за дистрибуция и стойностно предложение. И разходна част, която ще се реализира в ляво, която е пък свързана с ресурсите, дейностите и партньорите. По-късно ще видите канавата. Сега за сега исках само да ви покажа примера, който вие можете да проследите в YouTube, като видеоклипове. Но виждате неговият цитат от негова книга, че бизнес модела е всъщност нов начин за създаване на стойности. И това е много важно при този тип мислене, моделното мислене, че се създават стойности, които генерират добър резултат финансов. Това нещо го дискутирахме. Ето един пример за лин мислене. Съжалявам, че и тук не мога да покажа някои кратки видеоклипчета. Но да. Да, се връзах към Wi-Fi, отворения, има интернет. Не само да софтуер. Еми. Софтуни опа. Добре. Няма да имаме време, просто няма да ги отварям, защото няма да имаме време. Но това, което искам да ви кажа за лин мисленето, за този и добре известен инструмент за оптимизиране на операциите, казах ви, че той е свързан с приносът на lean operations, които разработва Toyota. И много е важно да се направят нещата икономични, да се направят оптимизирани, което намалява рисковете от изпадане в ниска степен на ликвидност на фирмата. Например, ако поддържат някакви стокови запаси, ликвидността спада, тъй като може да има само
незабавна ликвидност с кеш пари, но има и стокови запаси в резерв, които не дават възможност за тази незабавна ликвидност, т.е. трябва да продадете тези стокови запаси, които са произведена продукция, незавършена продукция, материали, суровини, които са купени, да ги продадете и с тези пари да платите своите краткосрочни задължения. Значи ликвидността до голяма степен зависи от това по какъв начин се управлява процеса на операциите, свързани с производството, и ако той не е икономичен този процес, фирмата може да спадне в ликвидна криза. Така че, примерът с Стив Брайнт, аз съм имал възможност да говоря лично с него, е много интересен, защото той казва, че стартирането на една фирма през този Lean метод е свързано с избягване на разработване на един бизнес план, който бизнес план утежнява до голяма степен процеса, а и прави го понякога безсмислен, тъй като при стартиращи фирми, споменах вече, няма история, а вие на базата на счетоводната история можете да направите финансовия план. А когато стартираш съвсем нова фирма, това е счетоводна история, няма счетоводна история. Тогава използвате този Lean метод. Използвате Lean метода, който до голяма степен се базира и на моделния метод на Остерфелдер, който е канавата за бизнес модел. Така, иновативното мислене, пример, Хенри Чесбро, човекът, който всъщност е наречен баща на отворените иновации и на бизнес модела с иновациите. Отворени иновации, това са иновации, които се реализират през така наречената фония, иновационна фония. В началото имате една конвергентност или разширяващи се по обема си идеи. След това имате една дивергентност, една свиваща се по количество идеи, защото голяма част от тези, които не са рационални и не са добри, отпадат. И на практика в процеса на отпадане на идеи и на формулиране на идеи в началото и след това в последствие, се използват отворените иновации, които гарантират, че външни партньори, контрагенти и физически лица и фирми могат да участват в тези иновационни процеси, като се използва или принципа на аутсорсинга, да се изнесе част от изследователския процес, иновационния процес в други фирми, или принципа на, на така наречения in-licensing, което значи да се лицензират някои от външни разработки в фирмата. Например, Intel работят 60% с отворени иновации, т.е. иновации, които идват отвън, а не са резултат от звойната дейност на самата фирма. Значи, процесът на съвместно създаване на иновационни резултати е принцип, който е заложен в този тип мислене, иновативно мислене. Пробивни иновации, това е друг тип мислене, което е свързано с разработки на известен професор от Пенсилвания университи, Клейтън Кристенсен. Той всъщност има в основата си този процес на пробивните иновации радикални решения, които малко фирми могат да формулират, но един пример за това, че пробивни иновации изискват такъв тип мислене, нов тип мислене, е именно тази компания, за която говорих, SAP, SAP лабораториите, които на практика поради липса на модуларност на тези своите разработки не могат да удовлетворят своите потребители в такава степен, че тези 65%, които изпоменах според The Economist, да бъдат много по-малки. И специално ERP и MRP системите са много тежки, много сложни, много скъпи, а в същото време виждате, че не решават голяма част от проблемите на потребителите.
Ето, за това решихме да направим тези сертификационни курсове. Тук е кратко представена причината, за да се организират такива курсове, специално за креативно мислене. Има и тематичен план. Виждате, че се третират проблематики от индивидуална креативност, колективна креативност, креативност и иновационен процес, как се създава креативен продукт, по какъв начин се оценяват идеите и иновациите, кои са инструментите за креативно мислене. Другия сертификационен курс е свързан с системното и моделното мислене. Има съответно също тематичен план. Виждате, че са включени теми, свързани с видове системи, системен анализ, управление системи, промени на системите, моделно мислене, видове модели, структура на моделното мислене, някои примери. Сертификационен курс, свързан с дизайн на иновативното мислене, има тематичен план, който е насочен главно към някои модели за дизайн на иновативно мислене, като този на Тим Браун в IDEO. Това е една консултантска компания, която е изработила много оптимизиран и добре действащ модел. Модел на Джен Литка от Harvard School of Business. Има теми, свързани с видове дизайн и иновативно мислене, също така с инструменти за дизайн и иновативно мислене и подходи, които се базират на дизайн мислене. Ето ви за Agile Lean мисленето, тематичния план. Имаме концепцията, приложението на Agile и Lean мисленето и най-вече в софтуерната индустрия, в софтуерния инженеринг. Agile мисленето е приложимо, Lean мисленето е свързано с стартъп компаниите и с предприемаческата дейност. Ето ви адресът за тези сертификационни курсове, периодите, датите 11 юни, 25 юни и сайта на колежа. Така че всеки един от вас, който има желание да се включи в тези сертификационни курсове, да получи сертификат и да бъде най-вече информиран и да научи някои от нещата, които го интересуват, може да се включи в тези курсове. Сега, давам ви да продължим с малко по-дълбоко навлизане в темите. Нека да започнем с проблематиката на системното и моделното мислене. Ще ви дам някои кратки разяснения, като разбира се, това, което сега ще дискутираме тук, ще бъде продължено в сертификационния курс. Значи, това, което е важно да осъзнаем всички, че живеем в един свят, който е твърде неустановен и рисков. Свързан е с кризи, които са кризи на демографски кризи, населението се застарява, ресурсни кризи, ресурсите свършват, и кризи, които са свързани с глобализацията. Изключително сложен става процеса на правене национален бизнес. Даже не нужен понякога. Явно е глобализацията, променя и парадигмата на мислене и начина, по който ние трябва да управляваме процесите, дейностите, с които сме вовлечени. Така че промените, които възникват навсякъде около нас, са свързани с нови модели, нови на поведение, на управление и нови модели на организации. Ето ще ви дам един пример. Краудсорсинг, например. Краудсорсингът беше непознат преди 10 години.
Но днес в условията на икономика на споделянето, в условията на обществото на споделянето, няма начин да не се обръща към краудсорсинг като инструмент или модел за набиране на някакви данни, които може след това да организирате в бази, от данни и след това да използвате в определен начин. Ето ще ви дам един пример. Nestle разчита много на краудсорсинга с цял продуктов развой. Ако в Канада създаде такъв кол център, в който работят над 2000 души, и навсякъде по света има такива подобни кол центрове, но в Канада и хъба, на практика тези хора събират постоянно информация данни за продуктите на Nestle. Например, българския колцентър силно се интересува от продуктите, които се произвеждат в фабриката на Nestle тук при София, в Люли. Те работят най-вече KitKat продукти и някои други продукти, които сега да не ги изброявам. Но всяка информация, която идва в колцентъра, се използва като източник за подобряване на продуктовия развой, за подобряване на продуктови инженеринг, за подобряване на продуктово съдържание, за подобряване на работа с клиентите и така нататък. Тоест, има и други такива модели, например модела на краудфандинг. В момента, в който вие имате нужда от средства, вие може да се обърнете не към властите и венчър капиталови фондове, бизнес ангели, банки, или да кажем към правителството, а можете да се обърнете към платформи за така нареченото краудфандинг, които като например Kickstarter, и като влезете там, ние може да се представите проект и той да бъде финансиран. Може да бъде финансиран чрез заявка за покупка на някакъв продукт, който вие произвеждате, или да бъде финансиран чрез някакво дялово участие в този процес. Фирменият процес. Има един много хубав пример. Това е примера на българска компания Small Food, която всъщност е разработила снегоходка на нов принцип, на принципа на надуваемите снегоходки. Те ги представят в този Kickstarter сайт за споделено финансиране и успяват да продадат достатъчно много количество от тези снегоходки. Самият собственик на фирмата е осигурил, обезпечил производството в обувните заводи на Колев и Колев, тук в България. И всички заявки, които са дошли през този Kickstarter, тази социална платформа, на практика ще могат да допринесат фирмата да осъществи продажби, които след това да рефинансира средствата в нови проекти. Значи, промените са около нас и ние не можем без системно да анализираме всеки елемент на тези промени. Видяхте примера с Илон Мъск. Разбрахте, че всъщност системното мислене е база за неговия грандиозен успех, но има и много други примери, които ние сега няма да дискутираме по липса на време. За да се адаптираме към промените в света, ние трябва да използваме определени инструменти и модели. Може да използваме системни елементи, може да използваме моделни елементи, но както виждате, те са приложими в много различни области. И в тези области на природните науки и на обществените науки, и на инженерните науки, и на компютърните науки и системи, всъщност се използват системи, системни анализи се правят, модели, моделни анализи се правят и се постига, така на сметка, един резултат, който е базиран на оптимизиран процес и се добавя определена стойност в продуктово и финансово отношение. Значи, разбирането на системите е много важен процес. Системният анализ е базиран на връзките между системите, извинете.
беше не готово. Извинявайте, свързани системи и близките между тях, т.е. всяка една система може да се характеризира с различни елементи, като например вътрешна среда на системата, граница на системата, външна среда на системата, подсистеми в самата система, външни системи, връзки, междусистемни връзки, вътрешни системни връзки, съответно структурни елементи на системата, процесни характеристики и така нататък. Всяка една система може да бъде декомпозирана на части, да бъде изследвана, да бъде проучвана и това е много важно и за прилагане на другите начини на мислене, като например Agile мисленето, при който ви имате разбиване на всеки един проект на малки части и работа в отделни екипи по тези малки части или да вземем проектния менеджмент. Там имате една breakdown structure, т.е. структурна разбивка на работата, което става основа за оптимизиране на управлението на процеса, точно защото се разбива работата на части, които имат отношение към подсистемите в съответния проект. Системното мислене може и една метафора да се използва за него. Всъщност, за да можем да разберем, че има дървета и гора, ние трябва да имаме поглед и върху отделното дърво, и върху цялата гора, т.е. да стигаме до същността на нещата около нас, като не губиме представа за това, което е пред нас, защото виждаме само един елемент от него, а да комплексно да разгледаме всички елементи, да съставляващи системите и подсистемите и да ги управляваме, оптимизираме. Ето тук един така малко наивистичен пример за системни елементи, символи, подсистеми и свързващи елементи по тези граница. Най-елементарен пример, свързан с фиксирани мобилни телефони, които се използват от хората. Виждате, че имаме две системи, два мобилни оператора, които Telenor и Vivacom, които всъщност опосредстват връзката между два потребителя. Има елементи на тези системи, които са свързани с къщата, с децата, които има един потребител, децата, които има другия потребител, тъщата даже е включена в тези подсистеми, кучето и така нататък. Значи, границите на подсистемите могат да бъдат географски, могат да бъдат контекстуални, съответно определят и параметрите на цялата система и комуникацията между тези две системи са свързани с свързващите елементи и процеси, които характеризират тези две системи. Има много видове системи, много видове типове системи. Ето тук има един много така обилно визуализиран пример за екосистеми. Няма да навлизаме в подробности, но екосистемите са едни от най-трудно управляваните, тъй като те зависят от множество неконтролируеми фактори и неконтролируеми променливи. Вие не можете да контролирате процеса на екосистемите единствено и само през стрикта организация или структурирано управление. Много от промените в екосистемите са неуправляеми и човешкият фактор ги прави още по-неуправляеми. Така че една сложна система, каквато е екосистемата, може да бъде управлявана с мобилизиране на доста сериозен финансов, човешки и материален ресурс. Да вземем компоненти, елементи на
общи системи, нали, системи, които са свързани с компютърни технологии, например интернет на нещата, интернет of things, сложни системи, които навлизат в масовото използване и ежедневието на хората, областни технологии, които фактически са базата за икономика на споделяне, но те са основани на създаване на виртуална среда и така наречената добавена среда, augmented environment, virtual environment, augmented environment, добавени елементи към средата. Има съответно абстрактни системи, които абстрактни системи са точно тези, за които говорих преди малко. Виртуалните системи, cloud computing е точно пример за такива абстрактни системи. Има съответно проектирани и програмирани системи, които всеки един от вас познава като лагаемо, тъй като това е професионалната област, в която ние сте се ориентирали. Самоподдържащи се адаптивни системи. Вие знаете много добре, че има системи, които изискват външно управление, външна поддръжка. Има системи, които се адаптират по интуитивен и логически начин. Има системи, които работят на базата на само на машинното обработване, M2M системи, които имат машини, които се свързват помежду си, човешкият фактор е сведен до минимум. Аз даже се задавам въпроса в софтуерната област, до кога ще има толкова голямо значение човешкият фактор. Дали няма да се мине към автоматизиране, модулиране на процесите и тогава, като с лего, вие да можете да си наредите каквато искате система, програма или каквато искате програмен продукт да създадете. Това рутинно писане на кодове, което е изключително изморително и досадно, може би най-далечно бъдеще ще мине в историята, ще стане в историята. Автоматизирането на процесите е неминуемо. Ето и тук един пример за системен анализ. В такъв смисъл, че с тази блок схема са представени отделни елементи на един системен анализ, който се основава само на два елемента на системата. Вътрешна среда на системата и външна среда на системата. И тук са дадени инструментите, с които се анализира външната и вътрешната среда на системата. Външната среда на система, всяка една система може да бъде анализирана, например, с инструмент наречен PSTEP анализ или PESTEL анализ. Това е анализ на политическа, икономическа, социална, технологична, екологична и правна среда, които вие като външни елементи на системата трябва да изследвате, да проучите, да анализирате и да установите до каква степен тези външни елементи на системата влияят върху нейната граница, върху нейните свързани системи, върху нейните вътрешни елементи на средата и подсистеми. А или друг един елемент на анализ, това е SWOT анализа, който вие добре познавате. Това е анализ на силни и слаби възможности, заплахи, елементи на всяка една фирма и на всяка една фирма на дейност. Като виждате, че има и подсистемни елементи, като например при SWOT анализа подсистемни елементи са ключови фактори успех и ключови рискови фактори. Ако вие комбинирате аналитично и контекстуално силните страни и възможностите, вие можете да установите кои са факторите за успех. По същия начин може да установите рисковите фактори, като комбинирате слабите страни и заплахите. Така че има и много други, например стейкхолдър анализ, анализ на заинтересованите лица и организации, който пък има отношение и към вътрешната система, и към външната система. Тези анализи, разбира се, са важни, но те не са абсолютизирани до такава степен, че вие да ги използвате неминуемо, това е задължително. Много от системните анализи са базирани и на някаква степен на интуитивно усещане на процесите в една система, на някаква степен на
вероятност да се случат някакви неща, които вие по метода на вероятностите да изследвате и да направите някакви заключения, които не винаги са, разбира се, с висока точност. Но може би е важно да говорим въпроса защо е нужно това системно и моделно мислене. Ето първата причина. Това ли беше? Не, за бивърчето това, глазъчето. Сега. Първата е, че всъщност система моделно мислене е тип интелигентно мислене. Значи вие упростявате нещата, за да ги управлявате по-лесно, а това е доста интелигентно. Като така, човешки резултат от дейности. Да оптимизираш нещата, да създадеш чрез опростеност, да постигнеш оптимизираност. Второ, ясно е, че ние ако сме заобиколени от около нас, ако има множество системи, подсистеми, свързани системи и изолирани системи, макар че абсолютно изолирани системи няма, как може да има изолирана система, след като имаме исторически създавали различни системи, но вземе отгоре надолу системата, имаме космическа система, планетарна система, имаме система, която е свързана с Слънчевата система, имаме системата Земя, системата на всички държави на тази Земя, системата на фирмите, на организациите в една държава, системата на домакинствата, системата на индивидите. Значи стигаме от горе надолу, стигаме до най-важния елемент на тези свързани системни елементи. Това е човека с неговия начин на мислене. Всяка една система може и трябва да бъде изследвана в взаимовръзка с останалите системи, и с останалите подсистеми. Могат да бъдат парциално или нехолистично изследвани системите, защото ще дадат грешен резултат. Моделите и системите също така ни помагат да разбираме данни, информация, някакви стратегически решения да бъдат взимани. Ето ви пример за данните, как можем през системите да разбираме данни, да ги организираме и да ги структурираме. Значи, ето един пример, да прогнозираме процеси, инфлацията. Вие може да прогнозирате инфлация 3%, може да прогнозирате инфлация 0,3%. Това е базирано някакъв модел, който е математически създаден в рамките на економетрията. Това е економическа наука, която се основава на математически модели, вие през математически модел да прогнозирате каква ще бъде инфлацията до година. Да, но инфлацията може да се окаже, че не е 3%, че не е 0,3%, че 2% или 1% или 5%. Тоест моделите не винаги са достатъчно реалистични и не винаги са точни и правилни. Именно за това вие трябва да използвате до голяма степен вашия опит и вашето усещане, за да можете да дадете някакъв по-точен резултат, свързан с, ето, например, бенчмаркинга. Това е данни, които се базират на някаква ретроспекция. Вие използвате минали периоди, в които сте имали някакъв тренд на развитие на някакъв процес, примерно ръст на икономиката или ръст на фирмените продажби. И в един момент този тренд вие да го положите или нагоре, или да го положите по тренда, или надолу. Значи, бенчмаркинг е, когато вие използвате някакъв прецедент, и на базата на този прецедент правите своите прогнози, като използвате този модел, като базиран на някакви ретроспективни данни, случили са в предишни периоди. Може да определите липсващи данни, някъде по точките, които формират някаква линейна зависимост, вие да имате пропуски, липсващи данни,
и да кажете, че трендът, бидейки или не, и вървейки в някаква, в някаква тенденция, липсващите данни ще бъдат в контекст, в така да се каже, логическата зависимост на тези линейни елементи. Или да вземем маркетинговите проучвания. Вие може да структурирате данните, като определите по какви критерии ще правите маркетинговите проучвания. Дали по критерии доход и платежоспособност на населението, дали по критерии възраст, дали по критерии образование, образователен ценз и така нататък. Може скрити данни да бъдат, да бъдат определени през модели, които са създадени скрити, в такъв смисъл невидни, неявни данни, или калибриране на данни с цел по-голяма реалистичност. Аз лично считам, че в софтуерната индустрия калибрирането на данните е много важен елемент, защото в противен случай се стига до такива мощни разработки, които ги определят като топове, с които стреляте по връбци. Моделите помагат и за определя взимане решение, това е много важно, да знаете, че теория на взимане решение се базира на модели, които са създадени на базата на някаква теоретична разработка. След това е направен инструментариум, като например логическо дърво на решенията, където можете да направите съответно, да вземете решение, като използвате вероятностния подход, има някаква вероятност да се случи някакво събитие, вие определяте решението на базата на тази вероятност и на базата на резултата, който целите да постигнете. Но освен за взимане решение, може да се търси и модел за оптимизиране на решения, взимане най-добри решения, за сравнителни статистически анализи, свързани с икономически анализ, за прогнозиране на процеси, за дизайн, който може да бъде институционален, т.е. структурирате някаква фирма и някаква фирма на дейност. Може да използвате експериментален дизайн, като например дизайн, който е свързан с преход от един вид структура към друг вид структура. Например, моделът на проектната структура на една организация е различен модел на матричната структура на организация по няколко основни параметри. Първи основен параметър е, че при проектната структура имате само хоризонтални и вертикални връзки, нямате диагонални връзки. При матричната имате и диагонални връзки. За какво са ни нужни тези диагонални връзки? За да може да направим все пак взаимодействието между проектният специалист в областта на финансите и счетоводния финансови отдел, да ги направим преки, бързи и да не се губи така организационно, оперативно и управленско време и енергия. А при проектната структура задължително минава през проектния менеджер, при матричната структура директно се осъществява връзката с функционалния отдел. Значи, ако вие създадете такъв модел, тествате го, експериментирате го, то вие на практика сте автор на нов тип иерархия, на организационна иерархия и нов тип структура, организационна фирмена структура. Избиране на политики и тактики, които са функции от стратегическите цели, които една организация има, също може да стане на базата на модели и така нататък. Изобщо моделите могат да бъдат линейни и нелинейни. Линейните са свързани с ясна последователност на елементите в линейния процес. Тя може да бъде съответно използвана в такава посока, че да прогнозирате трендове, да вкарвате липсващи елементи в тази линейна структура. Или ако използваме една метафора, вървейки по една железопътна линия, вие много добре знаете каква е следващата ви стъпка. Вие знаете, че тази железопътна линия отива до гара Хикс. Тръгва от гара, да кажем, Хикс и отива до гара Y. Но яснотата при линейните структури в никакъв случай не може да бъде установена явно в органичните структури и модели, защото органичните структури и модели имат, така да се каже, неясни връзки, неструктурирани връзки, нелинейни връзки, които зависят от
споредично възникнали нужди от такива връзки. И ако направим същата метафора, когато направихме за жп линията, но в посока на зоологическа градина, тези нелинейни и органични структури ни дават възможност да изследваме, изучаваме и управляваме процеси по наши избори. Както вие в зоологическата градина, гледате животното, което ви е най-интересно. Повече деца отиват да гледат маймуните, а пък възрастните, примерно Сърбетина, в Камбуловата и Тиви. Въпрос на управление на процеса и на модела и на структурата. Пример за модели, ето тук се даде някои обучителни модели. Ето това, което прави софтуни, е пример за обучителен модел. И какво прави софтуни? Софтуни обучава на базата на явна пазарна необходимост от този тип специалисти, които софтуни обучава. И този обучителен модел е различен от академичния обучителен модел на същите тези специалисти, но в публичните университети. Значи, тази разлика е явно базирана на някаква специфика на модела. Модели на Марков, това са модели, които са свързани с неустановено с риск, управление на динамични системи, които динамични системи се управляват трудно и с вероятностни подходи. Линейни модели вече ли говорихме, логически дървета на решенията за това малко по-късно, може би в семинара ще остане време. Теория на игрите, предполагам, сте чували за този модел. Имаше даже филм за бащата на теория на игрите, за Джон Неш. Красив, да. Там идеята за теория на игрите възниква в този бар, където бяха тримата приятели и влезаха три момичета. И той математически след това, но първоначално чисто логически стигна до извода, че ако всички атакуват русата красавица, тя ще бъде недостъпна, а останалите ще се обидат и ще тръгнат. И затова по неговата теория на игрите е хубаво да се атакуват брюнетките или не толкова големите красавици, а след това ефектът резултата от това е, че всички ще бъдат удовлетворени. А при първия случай всички ще бъдат неудовлетворени. Но това е, така да се каже, повода. А основната разработка на теория игрите е свързана с една друга такава метафора. Това е дилемата на затворниците, значи prisoner's dilemma. Ако двама затворника си признаят, че имат максимум години затвор, ако единия признае, другия не признае, единия ще бъде затворен за дълго време, другия за много кратко. И обратно, нали, ако втория признае, първия не, пак ще стане също, но в обратен ред. Или ако и двамата не признаят, какво ще случи? И колко години ще им дадат? А още по конкретното използване на тази теория на игрите е свързано с поведението на олигополите. Олигополите, това са сравнително силни компании, които в определена дейност имат господстващо положение, но законът спира тяхните възможности да определят и манипулират пазара и да определят цените на пазара, но те могат тайничко да се договорят за цените. Разбира се, това е незаконно, имаше даже такива случаи, в които бяха съдени собственици на олигополни компании, които се договаряха тайно за цените. Между другото, вижте какво става на пазара на горива, бензиностанциите, ще разберете за какви теории става въпрос. Но теория на игрите казва, че всъщност те могат да използват тези теория и да определят цени на базата на възможните решения. Ако единия олигополист реши да дигне цената, какъв ще бъде ефекта за другите? Ако всички решат да спазват една цена, какъв ще бъде ефекта общия, крайния? И ако никой не дигне цената или никой не свали цената, какъв ще бъде ефекта? Тоест, действието на единия олигополист или на единия участник в този пазарен процес, как ще се отрази на действието на другите останалите участници?
Тук искам да цитирам една мисъл на Джордж Бокс, който казва, той е известен изследовател на моделния подход, първо го приличава с новия лингва франка, т.е. език на практиката, език на опростяването, език на оптимизирането, език на така, по-доброто управление, лингва франка, новия език, френски език, така исторически създаден термина, лингва франка, нещо ново, нещо уникално, нещо, което може да се приложи конкретно и веднага. И той казва така, моделите са в общи линии, всички модели са грешни, но част от тях са полезни. Което е доста така сериозен алогизъм. Значи, ако всички са грешни, то защо някои от тях са полезни? Защото дават ето това опростено и абстрактно представяне на реалността. Как може да си представите, че вие ще може да управлявате пазарните процеси с модел на търсене и предлагане, след като опростявате модела? Как опростявате модела? Вие казвате, нищо друго освен цената не се променя. И казвате, има графика за закон за търсене, закон за предлагане, две графики, които се пресичат в една точка и това е равновесна точка, при която имаме равновесна цена и равновесно количество. И колкото по-висока цената, по-ниско търсенето, по-високо предлагане и така нататък. Значи този модел е опростен. Защо? Защото на пазара няма само цена. И тогава вече се създава нов модел, в който се добавят нови елементи. Например, потребителските вкусове, броя на потребителите, също така други стоки, които могат да бъдат заместители и допълващи, също така очакванията на хората, дали ще има инфлация, дали ще има дефлация, дали ще падат цените, дали ще дигат цените, дали тяхното финансово положение ще подобрява и ще става по-лошо. Тоест тези модели, икономическите, например, са толкова до голяма степен опростени, ще ни казват нещо, което би трябвало да се случи в реалния пазар, но всъщност няма гаранции, че ще се случи. И ние трябва да бъдем, да изследваме системата, да изследваме модела, да използваме моделните характеристики и анализи, да направим на база тези моделни характеристики, но след това да използваме и други наш опит, знание или бенчмарк анализи, т.е. да сравняваме с други модели, които са използвани от други компании или от други организации, за да стигнем до някакъв резултат. Видове модели, за тях всъщност, мисля, че споменахме малко, но бизнес модели, това е моделът, който ви казах на вас за бизнес модел на Александър Остервелдер, математически модели, за тях говорихме, економетрията дава множество математически модели в икономиката, биологични, социални, политически, езикови. Тук има някакви общи илюстрации на биологични модели, на математически модели, графики, криви, линейни и друг тип графики могат да дадат някаква информация за някакъв процес. Тоест, ние само с думи, ако обясняваме някакъв процес в икономиката, или в инженерната наука. Това е почти неразбираемо, но ако включим и някакви блок схеми, и графики, и математически формули. Например, в производството има линеен метод за определяне на оптималното използване на ресурсите в оперативния менеджмент. Значи, там ви определяте зоната на оптимално използване на ресурсите, на човешки ресурс, материални ресурс. Комбинацията между капиталов ресурс и човешки ресурс, вие линейно определяте областите, в които те са оптимизирани и казвате, ето в тази област, при толкова човешки ресурс, при толкова материален ресурс, ми ще постигнем максимален ефект. Това е линейният анализ в оперативния менеджмент. Има икономически модели, за които споменах вече. Кое според вас е за бимърчето? Това тук. До сега не съм видял такъв модел да работи. Ето. Да. Такъв модел? Да, това е първият, който виждам, че има.
Е, все пак софтуери държат на, на техниката, да бъде в изделно положение. Ето тук имаме, имаме един такъв модел, който показва, това са нивата на производство, а това са бюджетните ограничения. Значи виждате, че ако вие произвеждате на това, на това ниво, ще имате неизползване на ресурсите. Ако произвеждате на това ниво, ще имате невъзможност да произвеждате, защото липсват ресурси. Да. И затова най-добре е да произвеждате на това ниво на обемно производство и да в тази точка да оптимизирате резултата. Има съответно ето този модел, например. Това е модел на циркулационните потоци. Имате дадени тук пазарите, продуктов пазар, тук е факторен пазар, липсва себе за графика, бизнес организациите, бизнес организациите и домакинствата. Ето тук са домакинствата. Значи тези взаимодействия са свързани с. Значи това са системи. Това е така наречена система на, или модел на циркулационните потоци. Имате подсистеми, бизнес, подсистема, подсистема на домакинствата, подсистема на продуктия пазар, подсистема на, на, на факторния пазар и пазара на фактори за производство. Това са капиталови ресурси, човешки ресурси, природни ресурси, предприемачески ресурси и всички те се свързват с, с тези потоци на, на, на пари и потоци на стоки, услуги и ресурси. Някъде тук е трябва да бъде държавата, която събира данъци от едните и от другите и да, плаща, да дава някакви услуги на едните и на другите. И държавата да купува от факторния пазар, да произвежда и да продава на продуктия пазар. Този модел е много хубав за действие. Тоест, той е първо идеализиран, второ опростен, трето схематизиран и много от факторите не са взети предвид. Много от външните системи не са взети предвид. Защото тази система, например, на циркулационните потоци, този модел на циркулационните потоци, не е свързан с модела на банковите институции и на банковите операции, на банковите. Например, банковите институции, банковите операции са свързани с политиката на Националната банка. Ако Националната банка свали лихвата, какво ще стане? Ако Националната банка с количество пари циркулиращи по тези потоци, нали? Ето тук revenues, т.е. приходи и разходи, как ще циркулират, ако, ако да кажем, Националната банка вдигна лихвата и свали основния лихвен процент и свали основния лихвен процент. Веднага едната система влияе на другата система. Така че тези икономически модели са доста опростени и ако беше толкова лесно да се, да се прогнозират процесите в икономиката чрез модели, то икономистите щяха да могат да прогнозират след 3 години какво ще стане с икономиката, след, а те не могат другата седмица да кажат какво ще стане с икономиката. Макар че има толкова много лауреати в икономика, трудно икономическата наука може да даде точна прогноза за развитие и на националните, и на световните икономики. Така че моделите отново, заявявам, са доста неточни и на, доста неясни. Това е един езиков модел за, за езиците, за граматиката, за синтаксиса, за езиковите речници и така нататък. Те могат, могат също да бъдат схематизирани, систематизирани в подсистеми, в взаимни зависимости, в граници на отделните елементи и така нататък. Виждате, че се получават много сложни логически дървета. Ето тук имате така сложни взаимовръзки между отделни елементи в физиково отношение. Има бизнес модели. Ето ви моделът, за който ви говорих, така наречения модел на канала за бизнес модел на Александър Остенбелгер. И тук е даден за пример моделът на Google. Бизнес моделът на Google. Ето ви тук потребителите, интернет юзери, агенции, рекламни агенции, членове на мрежата на Google, мобилни устройства, собственици, развойни звена, аз съжалявам, но понеже травмата беше от дясната страна, с дясната ръка трудно оперирам, а пък лявата
не мога да бъде използвам, така че правя такива грешки. Значи това са, това са модел, това е елемента под системата на модела, потребителски сегменти. Ето ви стойностно предложение на Google. Търсачка, Gmail, Google Plus и така нататък. Имаме целеви сегменти, които използват реклами и най-вече използват AdWords, за да се създават сайтове. Имаме кампании, разширени рекламни кампании, които използват AdSense. Имаме управление на услугите, свързани с рекламите, там банери и така нататък. Имаме упражнявани системи и платформи, които са базирани на Android и Chrome OS, операционна система. Имаме хостинг елементи, embedded елементи и така нататък. Значи това е value proposition и стойностно предложение. Това са потребителите, които се целят. Това са връзките с потребителите, свързани с автоматизиране на процесата, където е възможно, с продажби, с така наречените твърди потребители, на твърдите потребители. Имаме канали, които са свързани с екипите, които стоят сапорта и продажбите на, продажбите на продуктите на Google. И по този начин ние стигаме до така наречените revenue streams или до приходните потоци, които идват от реклами, от вебсайтове, от така free или безплатните приложения, които носят също някакъв приход, и продажбите на продукти, които, на фирми, които използват услугите на, на Google. В лявата част имаме това, което изпоменах преди малко, ключовите партньори, те са изпомени тук, ключовите дейности, ключовите ресурси и съответно структурата на разходите, които, които Google, да, този бизнес модел е включил елемент. Разбира се, много упростено, много наивно, много символично, но това ви дава една картина. И точно Lean метода, на базата на тази канаваза бизнес модел, съветва така, поне Стив Бланк съветва така, вие да направите един бизнес модел, да елиминирате тези бета теста, алфа теста да си го направите, да отидете на пазара, да го тествате продукта или каквото и да е разработката, и след това, вместо да правите нова разработка, нали, вие да усъвършенствате съществуващите. Тоест, това е на основата на agile мисленето. Значи agile мисленето прави итерации, прави приближения, които дават крайен резултат, но не почвате пак от начало, както при каскадния метод, всичко се връща обратно и почва от начало, а вие в рамките на този спринт, който правите, вие осъществявате подобренията след евентуално QA резултата, който дава възможност да бъде подобрен на самия развойен продукт. Ето ви тук е социални модели. Дадена е една схема на модела на социалните медии, която вие добре познавате, съответно с лого елементи на всички тези, които са включени в този модел на социалните медии. Познати лого елементи, няма съмнение. Продължим по-нататък. Еко моделите, за които споменах вече. Моделите, свързани с правото, с законодателството и с правните системи. Всъщност правните системи са сложни модели, но те са твърде консервативни. И промените при тях са въпрос на социална необходимост и обществена нужда. Но не винаги
законовите модели се правят от позицията на социалната нужда и обществената необходимост. Много често законите се променят благодарение на личната изгода или лобистки причини или груповата изгода. Тогава управлението на такъв модел трябва да бъде, да бъде направен така, че да се избегнат тези възможни отклонения, девиации от нормалното управление на правната система. Ако погледнем, вие имате един принцип в компютърни технологии RIRO, Rubbish In, Rubbish Out, и в най-съвършената система, ако карате буклучави данни, ще получите накрая пак буклуч. Така и в правната система. Значи една съвършена правова система, която не се прилага, съответно моделът за прилагане е грешен, тя пак ще даде грешни резултати. А имаме такива примери много, нали? Няма какво да се убеждаваме в това. Тоест, всяка една система трябва да бъде управлявана по модели, които гарантират доброто функциониране, но и от друга страна самото приложение на управленските елементи в модела трябва да бъдат също стриктно формулирани и модела за приложението на системата да бъде също така добре разработен, както и самата система. Политически модели, тук не искам да навлизам, но ето тук има един пример, който е свързан с развитието на